Здравейте! Поредното докарано от нас кола. Нищо кой знае какво, но е нещо, което е много рядко за Америка и което доста често ни питате, а не нещо друго, а дизеловия мотор на Мерцедес. В случая говорим за 350 Bultec. Колата е закупена от нас след направените нужни проверки за клиента по негово желание. Колата е 13-та година и няма нищо особено в този EML. Може да го срещнете на много места в България по автокъщите. Нали, като цена, като разлика в цената и икономия, почти я няма. Какво обаче има тази кола за разлика от тези в автокъщите? Има един реален километраж. На тази кола километража и пише 200 000 км и това е абсолютно доказано чрез Carfax, чрез всички сервизни документи, чрез цялата история. Няма предишни инциденти, тя идва по този начин. Да, нямаш икономия, но имаш нещо много по-важно. Имаш качество и знаеш какво купуваш за твоите пари. Как ви се струва да си купите наистина нещо истинско? И плащате за 200 000 и получавате 200 000 км. Мисля, че от това по-добро предложение няма на къде. Ако искате такива добри предложения, usacars.bg